Уважаеми дами и господа, с решение номер 4670 НС от 30 март 2017 година и на основание член 57 алинея 1 точка 1, член 300 алинея 1, член 297 във връзка с член 290 алинея 2 изречение последно от изборния кодекс и решение номер 4666 НС от 29 март 2017 година на ЦИК, Централната избирателна комисия реши. Раздел 1. Обявява резултатите от гласуването в изборите за народни представители за 44-тото Народно събрание, произведени на 26 март 2017 година, съобразно получените действителни гласове от страната и извън страната, както следва. Първо. Брой на избирателите според избирателните списъци при предаването им на СИК 6 810 341. Второ. Брой на гласувалите избиратели според подписите в избирателните списъци 3 682 151. Трето. Брой на намерените в избирателните кутии бюлетини 3 682 493. Четвърто. Брой на недействителните гласове 169 009. И пето, брой на действителните гласове 3 513 419. Шесто. Разпределение на гласовете по кандидатски листи на партии, коалиции и независими кандидати според името, наименованието и номерацията в бюлетините и не подкрепям никого. Подробно. Брой действителни гласове 4989. Това представлява 0,14% от действителните гласове. ПП Движение за радикална промяна Българската пролет. Брой действителни гласове 9232, което представлява 0,26% от действителните гласове. Политическа партия Движение напред България 6644 действителни гласове, което представлява 0,19% от действителните гласове. Нова република ДСБ Съюза Пловдив Българска демократична общност. Брой действителни гласове 86984, което представлява 2,48% от действителните гласове. Коалиция на недоволните БСД Евролевица, Българска социал-демократическа партия, Християн социален съюз 5945 действителни гласове, което представлява 0,17% от действителните гласове. Воля 145637 действителни гласа, което представлява 4,15% от действителните гласове. ПП Български демократичен център БДЦ 3130 действителни гласа, което представлява 0,09% от действителните гласове. Коалиция АБВ Движение 21 54412 действителни гласа, което представлява 1,55% от действителните гласове. Движение за права и свободи ДПС 315976 действителни гласа, което представлява 8,99% от действителните гласове. БСП за България 955490 действителни гласа, което представлява 27,19% от действителните гласове. ПП ГЕРБ 1 147 292 действителни гласа, което представлява 32,65% от действителните гласове. Партия на зелените 10 159 гласа,
което представлява 0,29% от действителните гласове. Обединение ДОСТ 100 479 гласа, което представлява 2,86% от действителните гласове. ПП Възраждане 37 896 действителни гласа, което представлява 1,08% от действителните гласове. КП Движение Да България, Зелените Деус 101 177 действителни гласа, което представлява 2,88% от действителните гласове. Обединени патриоти НФСБ, Атака и ВМРО 318 513 действителни гласа, което представлява 9,07% от действителните гласове. КОЙ Българската евролевица и Зелена партия 2916 действителни гласа, което представлява 0,08% от действителните гласове. ПП Национална републиканска партия 2325 действителни гласа, което представлява 0,07% от действителните гласове. Българско национално обединение 3921 действителни гласа, което представлява 0,11% от действителните гласове. Реформаторски блок Глас народен 107 407 действителни гласа, което представлява 3,06% от действителните гласове. Преминаваме към независимите кандидати. Соня Спасова Маркова, независим кандидат, издигнат в първи изборен район Благоевградски. 292 действителни гласа, което представлява 0,19% от гласовете в изборния район. Красимир Иванчев Жейнов, независим кандидат, издигнат в третия изборен район Варненски. 374 действителни гласа, което представлява 0,18% от гласовете в изборния район. Русица Пенчева Йорданова, независим кандидат, издигнат в третия изборен район Варненски с 295 действителни гласа, което представлява 0,14% от действителните гласове в изборния район. Златко Спасов Здравков, независим кандидат, издигнат в 11-ти изборен район Роловешки с 85 действителни гласа, което представлява 0,12% от действителните гласове в изборния район. Димитър Огнянов Игнатов, независим кандидат, издигнат в 15-ти изборен район Плевенски с 537 действителни гласа, което представлява 0,43% от гласовете в изборния район. Румен Желясков Домбашов, независим кандидат, издигнат в 22-ти изборен район Смоленски, получил 227 действителни гласа, което представлява 0,38% от гласовете в изборния район. Георги Стоянов Кадиев, независим кандидат, издигнат в 23-ти изборен район Софийски с 2270 действителни гласа, което представлява 1% от гласовете в изборния район. Димитър Кирилов Байрактаров, независим кандидат, издигнат в 25-ти изборен район с 463 действителни гласа, което представлява 0,25% от гласовете в изборния район. И Иван Стоянов Матев, независим кандидат, издигнат в 27-ми изборен район Старозагорски с 573 действителни гласа, което представлява 0,36% от гласовете в изборния район. Не подкрепям никого. 87 850 гласа, което представлява 2,50% от действителните гласове. Раздел 2. В изборите за народни представители за 44-то Народно събрание няма избрани независими кандидати. Раздел 3.
Комисията определя 4% от действителните гласове, получени в изборите за народни представители в страната и извън страната, произведени на 26 март 2017 година, без гласовете за независимите кандидати и не подкрепям никого, на 136 820,96 гласа. Четвърто. ЦИК определя партиите и коалициите, получили не по-малко от 4% от действителните гласове в страната и извън страната, както следва. ПП-ГЕРБ. Ще повторя отново броя на действителните гласове, а именно 1 147 292 гласа. БСП за България. Получила 955 490 гласа. Обединени патриоти на ФСБ, Атака и ВМРО получили 318 513 гласа. Движение за права и свободи ДПС получило 315 976 гласа и Воля получила 145 637 гласа. Пето. Централната избирателна комисия разпределя мандатите в 44-то Народно събрание по метода Хеерни-Майерс и съгласно методика за определяне на резултатите от гласуването и разпределяне на мандатите при изборите за народни представители, приложение номер 1 към член 248 от Изборния кодекс, както следва. ПП-ГЕРБ 95 мандата. БСП за България 80 мандата. Обединени патриоти, НФСБ, Атака и ВМРО 27 мандата. Движение за права и свободи ДПС 26 мандата. Воля 12 мандата. И шесто, разпределя мандатите на партиите и коалициите по многомандатни изборни райони, както следва. Благоевградски, Воля 0, Движение за права и свободи 2, БСП за България 3, ПП-ГЕРБ 5, Обединени патриоти на ФСБ, Атака и ВМРО 1. Бургаски, Воля 0, Движение за права и свободи 2, БСП за България 4, ПП-ГЕРБ 6, Обединени патриоти на ФСБ, Атака и ВМРО 2. Варненски, Воля 2, Движение за права и свободи 1, БСП за България 4, ПП-ГЕРБ 6, Обединени патриоти на ФСБ, Атака и ВМРО 2. Велико Търновски, Воля 0, Движение за права и свободи 1, БСП за България 3, ПП-ГЕРБ 3, Обединени патриоти на ФСБ, Атака и ВМРО 1. Видински, Воля 0, Движение за права и свободи 0, БСП за България 2, ПП-ГЕРБ 1, Обединени патриоти на ФСБ, Атака и ВМРО 1, Врачански, Воля 1, Движение за права и свободи 0, БСП за България 2, ПП-ГЕРБ 2, Обединени патриоти на ФСБ, Атака и ВМРО 1, Габровски, Воля 0, Движение за права и свободи 0, БСП за България 1, ПП-ГЕРБ 2, Обединени патриоти на ФСБ, Атака и ВМРО 1. Добрички, Воля 0, Движение за права и свободи 1, БСП за България 2, ПП-ГЕРБ 2, Обединени патриоти 1. Кърджалийски, Воля 0, ДПС 3, БСП за България 1, ГЕРБ 1, Обединени патриоти 0. Кюстендилски, Воля 0, ДПС 0, БСП за България 2, ГЕРБ 2, Обединени патриоти 0. Ловешки, Воля 0, Движение за права и свободи 1, БСП за България 2, ПП-ГЕРБ 2, Обединени патриоти 0. Монтана, Воля 0, ДПС 1, БСП за България 2, ПП-ГЕРБ 2, Обединени патриоти 0. Пазарджишки, Воля 0, ДПС 1, БСП за България 3, ГЕРБ 4 и Обединени патриоти 1. Пернишки, Воля 0, ДПС 0, БСП за България 2, ГЕРБ 2, Обединени патриоти 0.
Плевенски, Воля 1, ДПС 1, БСП за България и ГЕРБ по 3, Обединени патриоти 1, Пловдив, Воля 1, ДПС 0, БСП за България 3, ГЕРБ 5, Обединени патриоти 2, Пловдивски, Воля 1, ДПС 1, БСП за България 4, ГЕРБ 4 и Обединени патриоти 1. Разградски. Разградски. Воля 0, Движение за права и свободи 2, БСП за България 1, ГЕРБ 1, Обединени патриоти 0, Русенски, Воля 0, ДПС 1, БСП за България 3, ГЕРБ 3, Обединени патриоти 1, Силистренски, Воля 0, ДПС 1, БСП за България 1, ГЕРБ 1, Обединени патриоти 1, Сливенски, Воля 1, ДПС 0, БСП за България 2, ГЕРБ 2, Обединени патриоти 1, Смолянски, Воля 0, ДПС 1, БСП за България 1, ГЕРБ 2, патриоти, Обединени патриоти 0, София 23, Воля 1, ДПС 0, БСП за България 6, ГЕРБ 8, Обединени патриоти 1, София 24, Воля 1, ДПС 0, БСП за България 4, ГЕРБ 6 и Обединени патриоти 1, София 25, Воля 1, ДПС 0, БСП за България 5, ГЕРБ 6 и Обединени патриоти 2, Старозагорски, Воля 1, ДПС 1, БСП за България 4, ГЕРБ 4 и Обединени патриоти 1, Търговишки, Воля 0, ДПС 2, БСП за България 1, ГЕРБ 1, Обединени патриоти 0, Хасковски, Воля 0, ДПС 1, БСП за България 3, ГЕРБ 3 и Обединени патриоти 1, Шуменски, Воля 0, ДПС 2, БСП за България 1, ГЕРБ 2 и Обединени патриоти 1 и Ямболски, Воля 0, ДПС 0, БСП за България 2, ГЕРБ 1 и Обединени патриоти 1. Обявява броя на получените предпочитания, преференции за кандидатите по кандидатски листи в отделните изборни райони, съгласно приложение, което, дами и господа, ще видите към нашето решение. Решението ще бъде обнародвано незабавно в Държавен вестник. Благодаря ви, честито на спечелилите, очакваме стабилност.